За суджук ще си говорим във втората част на предаването Гледна точка, уважаеми зрители, защото горноряховският суджук всъщност ни дава един по-различен повод за гордост. Както разбрахте, всъщност той заема своето подобаващо място в една готварска книга, която Европейската комисия издаде съвсем наскоро. Всъщност с горноряховския суджук се представя България. Повече обаче за историята му, за това защо е станал толкова известен, ще разберем от Теменуга Йорданова, която е етнолог в Историческия музей в град Горна Оряховица. Здравейте! Здравейте! Наистина е един различен повод за гордост, ако мога така да кажа. Всъщност горноряховския суджук е с дългогодишна традиция. Къде се крият корените му? Звезделин Цонев пише, че търговията е дала живот на града. От основаването си през 1870 година в Горна Оряховица има три главни бранша за търговия с храни. Специален пазар за жито, който е наречен Якин пазар, за добитък, наречен Сър пазар, и за залханджийство, за правене на суджуци и пастърми, които се изнасят в цялото царство. Благодарение на отделни привилегии обаче, с които се здобива града в годините на османското владичество, се развиват множество занаяти. По този начин градът постепенно се утвърждава и като един от най-големите пазарни центрове в тогавашната Османска империя. Като доказателство можем да приемем и първото изложение по родата, което е било в чужбина, или именно горноряховският мострен панаир, основан през 1922 година, който прераства в международен от 1925 до 1932 година. Със специален статут се здобива горноряховският животински пазар, наречен Сър пазар. Той става и първопричината за появата и разпространението на местния деликатес горноряховски суджук. А всъщност историята, за която говорим, е от около 100-150 години назад във времето, обаче традицията по направата му датира много преди това, като че ли? Да, първите свидетелства за славата на горноряховското местопроизводство са от средата на 19 век. Сред тях са и първото международно отличие за горноряховски суджук на производителя Михаил Николов от международното изложение в Италия през 1861 година. През този период местните продукти са описани още от книжовници като Цани Гинчев и Феликс Каниц в книгата му «Дунавска България и Балканът» през 1882 година. Какво пишат за суджука в тези свои писания? Важната информация, която четем и в тефтерите на местните производители и сдружения като Георги Табаков и Иван Бакарджиев, е именно начинът на производство. През 19 век се отглежда много горган добитък, предимно биволи, които се предлагат на горноряховското животинско тържище. И зимните месеци и проблемите, свързани с отглеждането и схранването на добитъка, предопределят и поведението на собствениците към тях. Оттам можем да разберем, че клането на добитък започва от 15 август Голяма Богородица и завършва на 14 октомври Петков ден. Първоначално обаче месото се нарязвало на сатъри. След това трябвало да се съхрани по някакъв начин, затова се натрупвало на големи камари, покрито с черги. По-късно обаче установяват, че е нужно изсушаване и опушване на говеждото месо, кълца се и се пълни в изсушени и осолени черва. Според начина вече на завързване и формата, вида и месото, прибавените към него подправки, се получават и два основни местни продукта, наречени суджук и луканга. Важно за получаването обаче на този деликатес е правилното зреене, сушенето, благоприятните въздушни течения, както и местоположението на месарските работилници. Затова и е важно къде ще бъде то. Първоначално е било на юго-запад, след това се премества на източна посока. По-голяма популярност добива продукта обаче с формата на подкова, наричан суджук. Кое е обаче това специфично нещо, което не позволява други региони в България, други майстори да произвеждат същия продукт? Това е така наречената благородна плесен, която се показва по горната част на суджука. Това е именно заради правилното съхранение на месото, на проветриво място, както казахме. През 19 век горноряховския суджук се произвежда в югозападната част на Горна Оряховица, където е бил самият Сър пазар.
като вече в началото на 20 век кланиците и суджукарските работилници се изместват в източна посока, в покрайнините на града, близо до едно поточе имало е, където може да се използва то. Наложени са обаче и хигиенни норми от българската държава. И затова през 1870 година е изградена и общинска кланница. А в началото на 20 век вече месото започва да се мели с ръчни месомелачни машини, които можем да видим в музея на Гоноряховския суджук. А продуктите вече се сушат в затворени помещения с отвори. През 1926 година града вече има и специализиран магазин за продажба на суджук, градските хали, които съществуват и днес. Всъщност, направата на суджук са се включвали изключително много домакинства от Горна Оряховица и региона. Има ли данни за това, дали им е бил основен поминък на жителите по това време и какви са били другите традиционни неща, с които са се занимавали? В Горна Оряховица е имало 7 пазара, но ние пък можем да прочетем и за легендите около Горна Оряховския суджук. Сред населението на Горна Оряховица съществуват 6, които са познати, но дали самите ли реално са, самите архиви ще отговорят, но за качеството му пък гарантира устойчивостта му през годините. Една от легендите ни връща в годината 1538 година, когато на чаршията в Оряховица от коня си слиза един закъснял пътник. Той е облечен обаче в скъпо облекло, което е характерно за ориенталския стил на турската аристокрация. Влиза в близкия хан, където се поръчва вечеря. Представя се като Рустем Паша. В малкото селище веднага обаче се разнася веста за височайшият гост. Пристигат и първенците на Ряховица. Опитват се да поведат разговор, сервират му за мезе горнооряховски суджук, нарязан на гребен, което е похват, кулинарен похват на горнооряховчани, нарязване на горната част на суджука и запичането му. Наливат му вино, но гостът продължава да е отчаян. Молят го поне да опита от суджука, но Рустем Паша отказва. Един от домакините се обръща към него и му казва: спокойно, паша ефенди, няма да нарушиш Корана, не е свинско, говеждо, биволско е. Тогава пашата вече споделя на домакините за притеснението си, че султан Сулейман I великолепни го вика в Цариград. Не знае каква е причината, но когато султанът вика човек като него най-виж военен, е или да му отреже главата, или да го повиши в чин. Песимизмът му наделява, че султанът именно не го вика за нещо добро. Ряховчани са население, което преживява много тежки дни и по традиция знаят, че е по-добре да създадат настроение в госта си и затова му сервират кафе. Гостът обаче за втори път е изненадан от тях, защото по това време кафето се познава само в Европа. И един от домакините, който го гледа на чашата на кафе, обръща се към пашата и му казва: не се притеснявай, паша, ето тук пари виждам, паша ефенди, много пари, жена не случайна и само добро, голям късмет, паша ви чака. Това е един цитат, който съм използвала от архивите. Рустем Паша обаче се развеселява в този момент. На другия ден заявява, че ако така излезе всичко на хаир, ще направя добро на този край. Това са именно думите му. А в Цариград султанът го посреща тържествено, като му дава любимата си дъщеря Айше Султание за съпруга. Прави го велик визир и го пита какво иска за зестра. Според хронистите обаче Рустем Паша е много скромен и затова отказва предлагането му от владетеля пари, дарове, богати имения и иска само да му се даде малкото село Оряховица. Сулейман I проявява щедрост и добавя към поискан към земите и раята на Оряховиче Здюр или Медно, днешна Долна Оряховица, Лясковец и Арбанаси. От тогава селищата имат статут на привилегировано положение точно от периода 1538 до 1861 година. Като в този ферман можем да прочетем, че се забранява на всеки външен човек да влиза в пределите на тези свободни и независими села. Държавните служители, редовните царски войници или офицери не се допускат да се намесват
в административното управление и делата им. От тогава започват да се строят и първите църкви в община Горна Оряховица. Векове след тази история изследователите предават легендата за качеството на горнооряховския суджук, а той е една от причините за спечелването на свободата на тези селища. Всъщност до някъде е легенда, но оттам нататък звучи исторически достоверно, защото доколкото на мен ми е известно, всъщност наистина има исторически архиви, които свидетелстват за специалния статут на Горна Оряховица, Лясковец и Арбанаси по това време. Тоест легендата някак си се преплита с историческите факти на практика. Така е, точно така. Това виждаме и в една друга легенда. След основаването или по-скоро след откриването на ЖП Гарна Горна Оряховица и линията София Горна Оряховица през 1899 година, по влака започват да изпращат всеки ден суджук, горнооряховски суджук. И се оказва, че в София има много хора, които го предпочитат още в този период. В един от архивите пише, че чираците от кръчмите чакали на Софийската гара и когато влакът наближавал, започвали да викат «Иде, иде!» И другите питали «Кой иде?» Запитвали, нали, учудено другите пътници. И горнооряховският суджук именно бил отговорът. А за утвърждаването и наименованието вече на продукта горнооряховски суджук можем да приемем, че допринасят софийските търговци. Бих казала само в допълнение на това, че легендата е жива, защото и днес който опита от този деликатес, всъщност го чака с нетърпение. Има и други легенди обаче покрай него. Сега вие ще кажете като специалист каква част от тях наистина са една идея по-достоверни, защото легендите обикновено звучат като приказка, но пък във всяка такава приказка, исторически предавана, има доза истина. Легендите, разбира се, не свършват до тук, защото легендите, какво са легендите? Препредаване на спомени, на информация от човек на човек и някой е записал това. И днес по същия начин изследователите продължаваме да работим с хората, с живото културно наследство, но в тях срещаме истината. Сега една друга легенда, която се сещам, е свързана с фамилия Борови, които в началото на 20 век канят чехските индустриалци да посетят Горна Оряховица и тогава поставят именно основите на захарната индустрия на България и на Балканския полуостров. Именно пътувайки с файтоните от гарата към града, около 10 часа сутринта, достигат до нашето селище. Тогава гостите са изумени от заболеният град в дим и един от тях пита видният горнооряховски банкер и народен представител Атанас Буров по това време, защо ги заблуждава, като казва, че нямат фабрика в Горна Оряховица. Думите на банкера били: господа, часът е 10, а моите съграждани по това време закусват с препечен наскара горнооряховски суджук и димът е от него. Трябва да го запомним и дегустираме и ние, след като мирисът му е толкова приятен, бил отговорът на чехите. Печен или суров трябва да се консумира този деликатес? По традиционна българска рецепта и автентичните документи виждате и от легендите, че именно печен са го правили, но и суров също е добър деликатес и захранване за бебетата, както правят тук в Горна Оряховица. В Горна Оряховица това наистина е невероятно историческо наследство, културно и кулинарно наследство, което се е съхранило през годините и символ на града. Така е, да. Затова и през 2007 година е поставено и началото на празника на горнооряховския суджук. Той се провежда ежегодно с участието на местните фирми, които произвеждат деликатесният артикул. И през тази година гости на празника са делегати от 7 европейски страни на градове, с които Горна Оряховица е побратимена тогава. Една от основните цели на празника е да популяризира и утвърди деликатеса. В тази насока обаче е разработен съвместен проект между градовете Горна Оряховица и Рушиори Деведе, Румъния, за презентиране на продукти от селското стопанство. Сътрудничеството продължава през 2014 година, защото тогава пък се провежда и фестивала на горнооряховския суджук,
всяка година малки и големи опознават историята на горнооряховския суджук чрез викторини, състезателни игри, демонстрации на традиционни ястия от различни етнически общности. И чрез празничните илюминации гостите на града се запознават именно с продуктите на производителите и фолклорните формации от читалищата пък забавляват публиката с нашето българско народно творчество на горнооряховчани. Не случайно ви поканихме вас за този разговор за горнооряховския суджук, защото именно в музея, историческия музей на Горна Оряховица, всъщност имате експозиция. Тя не е нова, но пък със сигурност е уникална по рода си. Да, в експозицията е открита през 2015 година, след като на 21 декември 2011 година е издаден регламент под номер 1370 на защитено географско указание и наименованието горнооряховски суджук вече е записано в Европейският регистър. Това може би оттам тръгна и идеята и причината за създаването на тази експозиция. В нея има изложени различни експонати, свързани с дейността. Машина, която е за меленето на месото, различни сатъри, инструменти, както и част от историята са поставени на постерна табла. В експозицията може да видите легендите, както и инструментариума и документалните свидетелства, които са свързани с това. Правилника за вътрешния ред на кланицата, майсторски свидетелства на занаятчиите, за местопроизводство, за местопреработка, както и за черварство. Имаме едни големи снимки, които се показва как изглежда именно сушението на червата. Предлагаме и освен брошурите на посетителите и книга, която е свързана именно с горнооряховския суджук. Тя е на бившата ми директорка Елза Гарабетян. През изминалата година Исторически музей Горна Оряховица взе участие, обаче и в съвместна постерна изложба с Исторически музей Казанлък, на което представихме разказа за историята на Горна Оряховския суджук. Това беше по покана на колегите. И именно днес изложбата може да се разгледа до 3 февруари в Музея на Розата. А за тези, които не могат да стигнат до там, заповядат в музея на Горнооряховския съд. Имате ли много посетители, които се интересуват от тази ваша гордост? Наша гордост, защото то си е българско. Да, покрай празника на града, краят на месец май, сега вече е изместен през първата седмица на месец юни, тогава именно имаме най-много посетители, защото идват различни от различни градове, дори и държави, и успяват да вкусят от апетитния деликатес. За съжаление, 2020 година спря потока на посетители заради пандемията, но от 2015 година можем да кажем, че над 3000 човека са посетили музея на Горнооряховския суджук. Правилно ли беше сложен горнооряховския суджук в въпросната книга на Европейския съюз? Тук казвам нашите зрители, че в интернет тази книга може да бъде изтеглена безплатно. Има я. Правилно ли беше сложен горнооряховския суджук именно като нещото, което да представи България в кулинарен аспект? Аз съм приятно изненадана. Дори научих от вас. И това е една гордост за града. И едно признание за бъдните поколения, разбира се и за историята, защото историята не е само да я четат историците, а и да се сещаме понякога, да правим съпоставка, да виждаме грешките и добрите дела и именно да ги използваме, основно добрите. Благодаря ви за този разговор. Много хубави истории разказахте. Освен това, мисля, че е напълно тематично. Така студеното време предразполага и за повече такива деликатеси на масата. Благодаря ви отново. Това беше от нас, уважаеми зрители, в Гледна точка. Останете с програмата на телевизия СКАТ.